Здравейте, ние сме Еми и Пепи и ще отговорим на няколко пикантни въпроса. Ако не познавате Еми, това е най-красивата жена на света, страхотен художник, страхотен графичен дизайнер и наистина човек, в който има страшно много потенциал. Това мога да кажа за нея. За Пепи мога да кажа, че е един страхотен мъж, човек, който държи на думата си и също така е доста отговорен, което всъщност доста ме привлече. Пепи по професия е бизнесмен и също така развива свой личен бранд Братя 101, който се интересува, може да го погледне. Запознахме се, когато аз бях на 17, тя беше на 16, в прекрасния град Бургас. Бяхме на едно общо събитие, където истината е, че тя дойде при мен и се запозна с мен. Последствие всъщност така ми направи впечатление. И когато ми направи впечатление, реших да продължим комуникацията ни по-нататък. Да. Това, с което Еми ме спечели, беше всъщност сърцето и реално за мен беше супер важно не просто да търся външният ти вид, който също е уникален, но беше по-важно естествено външния вид да ми харесва, но още повече същността и като човек да ми харесва, защото тогава наистина изучавах, че външния вид и физическото привличане доста бързо отминава с годините и накрая остава не физическото привличане, ами какъв човек имаш срещу себе си. Пепи много ме спечели с това, че беше човек на думата си и наистина спазваше това, което казва, уважаваше родителите си. За мен това беше изключително важно. Да знам как се отнася с хората от неговото семейство. И също така, за мен беше важно той да е кавалер. Женени сме от 3 години и половина. Това, което научих до сега в брака ни с Еми в тези скромни 3 години, е търси вечното, а не временното. Това може да бъде приложимо и преди човек да се ожени и когато се ожени. Защото временното често пъти може да е моето мнение или моята визия за ситуацията, че аз съм прав, а вечното може да е да си потисна егото, така че да можем всъщност да застанем, да проведем един адекватен разговор и заедно да стигнем до добри заключения, които ще бъдат здравословни и дългосрочни за нашето взаимоотношение. Това, което аз научих от Пепи в нашия брак, беше дисциплината. Смея да кажа, че съм що-годе дисциплиниран човек, че бях преди това, но сега съм много по-дисциплинирана и слушам повече ума си, отколкото чувствата си, което понякога е доста здравословно, когато искаш да постигнеш нещо. Така че се балансираме. Женската и мъжката енергия. Гледах да нямам абсолютно никакви очаквания, нарочно, тъй като в днешно време много хора си поставят някакви супер големи нереалистични очаквания, които те самите не могат да покрият. И затова по-скоро си сложих няколко принципа, които да бъдат сходни като моите, с които аз не мога да направя компромиси, които той много добре ги покри и даже ги надмина. Качествата, които Пепи имаше, които дори надминаха очакванията ми, беше това, че той беше жертвоготовен, изключително жертвоготовен, амбициозен, което за мен беше изключително важно един мъж да бъде амбициозен, тъй като той ще бъде лидерът на семейството. И да, за мен беше изключително важно това. Това, което аз си взех като пример от моето семейство е, че следвах пример за неподражание, тъй като нашите са разведени. И това, което аз супер много исках и все още искам и възнамерявам да се случи, е да не се разделяме, защото това причинява изключително много болка на децата и оставя един огромен отпечатък. Това, което ни мотивира да подкрепим честването на Международната седмица на брака у нас, е това, че всъщност ние седим зад ценността семейство, зад институцията семейство и колкото можем, бихме се радвали да помогнем. Истината е, че когато вярваш в нещо, а ние вярваме в семейството, е страхотно да инвестираш в това,
не е само ти да имаш добро семейство, но дори да показваш на другите, че това да имаш семейство и това да градиш нещо с някого дългосрочно, а не да сменяш всяка вечер, е нещо ценно и хубаво и съответно това е едно от нещата, които ние искаме да правим. Така че това е причината и да подкрепяме тази инициатива. Какъв съвет бих си дал, ако сега ми предстоеше брак? Щях да си дам най-вероятно абсолютно същите съвети, които си давах тогава, а именно търси вечното. Естествено, важно е външността на човека да ти харесва и на мен нейната външност ми харесва, но аз гледах много отвъд това. И това е причината ние да бяхме дори радикални за някои хора в някои неща на нашето взаимоотношение, за да можем да преценим дали човек от среща наистина е това, което търсим, дали сме наистина съвместими, за да можем да продължим напред. Така че съветът би бил останал същият. Не търси временното, търси вечното. Ние съвсем имаме една традиция, да си пишем рандъм бележици навсякъде в къщата, най-вече покрай мястото, където се прави кафе, защото там всяка сутрин всеки един от нас и двамата отиваме. И всъщност тази сутрин това, което ни написах е, че съм супер благодарен на Бог и на нея за любовта, която дава към мен, всеотдайността и подкрепата. Аз най-много оценявам в тебе това, че си истински мъж. Това е нещо, с което най-много се гордея и не вярвам, че има мъж, който би надминал твоите качества. Това беше от нас.